Разделям на части, защото иначе ще стане 3 часа безмислено видео на живо, което няма да върши никаква работа. Стигнал съм до момента, който интродукцията е готова, хармонизирана. Песента добавих вътрешни гласове, които са хармонизиращи. Сега ще ги чуеме. Малко са ми силни тия гласове. След това при смесването може би ще се регулират, ама знае ли човек, ще ги намаля още малко. Да чуеме. Има предвид, че тук ще звучи глас. Да го махнем това пиано, да видим само акомпанимент как ще звучи. Много е важно, когато се прави инструментал, да се получи една такава, образно казано, звукова ниша, в която да се намести гласа, който да звучи в центъра, а пък останалите съпровождащи инструменти да бъдат леко в ляво или в дясно, някои да бъдат, може да бъдат и повече. Има предвид, че когато се смеси всеки инструмент, който е малко вляво или вдясно, това ще бъде съответно в колоните в ляво или дясно. Така че не трябва да се прекалява и с това отношение. Баса ми се ще да го сваля малко ниско, защото когато песента е в висок регистър, трябва да има долу ниски басите. Как сваля октава? Контрол и стрелката надолу. Малко по-раздвижен в октавово отношение. И сега вече да извада втората интродукция. Много хубаво отсирче. Да го записваме. Типично тракийско звучене. Това е хубав пример.
последно съм писал бас. И понеже съм писал бас в онзи регистър, в който е баса, в малка октава, в малка октава ми записва и другия инструмент, който продължавам. Дори да съм кликнал, сега ще трябва да го направя в неговата, за да може да прозвучи в този тембър, който е цигулката. Да оправим ребрата или после ще ги оправим на всичките. Да го чуем пак. Ще сваля темпото, защото има дребни такива детайли, които не ми се иска да ги изпускам. Да го чуем пак. Пак да го чуем. Да го чуем сега цялото и ще му оправя ребрата на посоките. Предполагам, че има и някакви съкръщения. Това те ги има. Ама то не мога да запомниш всичко пък. Айде пак слушаме.
Тук втория път звучи интересно, което ще го направим. Тук има една паузичка. И тук имаме осминчица. Опа. За да може да завърши фразата и да бъде отчетливо, само тъпана да остане. Сега да видим баса как звучи тук, какво е изсвирил. Интересен бас. Аз обичам такъв раздвижен бас, макар че ако е свирано на бас китара, ще бъде доста по-различно. Това е свирано на някакъв клавир. Но въпреки всичко, този аранжимент на песента мен специално много ми харесва и затова се наемам да го направя, след което MIDI версията ще бъде публикувана, пък версията, която е с гадулка с тъпън, ще си я предоставя на хората, които искаха да го получат този инструментал. И тук трябва да сложим бас. Да го чуем баса как звучи. Интересно звучение. Аз обичам такъв тип. Как да го кажа? Раздвижване. Първо трябва да разбиеме целият такт на осминки, за да може да направим трайностите такива, каквито са, защото иначе не може да ги да разделиме такта един вид. Значи сега трябва да се получи баса там папам пам папам в ритмиката на ръченицата. Я да видим как звучи. Сега, за да не бъде шаблонен, може да го направим един път възходящо и един път нисходящо. Нещо такова. Или другия вариант е я да видим. Така има малко по-различен
В смисъл, изненадваш слушателя с това, което правиш. Липсва схематизъм, но пък и не прекаляваш с фигурите, защото тези фигури превръщаме баса в главно действащо лице, което не е добре. Айде да го чуеме. Тук си отиваме в стандартната схема. Сега си търся място, където има ми акорди, защото, честно казвам, ме мързи да ги пиша много. Айде да видим как ще звучи сега. Трябва да сложим и пицикатите. Фа ре диез. Предишната партия завършила в фа ре диез. Сега няма как да не отиде в ми сол диез. Макар че тук вървиме в вече аранжимент на си, което означава, че същата ритмика, само че ще бъде с фа или ре си. Айде да повторим тази. Дано, това е интродукция, дано да не обърква, има предвид. Айде да го чуем сега. Тук имаме унисон, който трябва да сложим и кавала. Само че той ще е една октава по-високо. А тези лежащите може да ги сложим в нисък регистър, да бъдат. Я да го чуеме. Опа, октава трябваше да бъде това. Къде отиде, бе? Това е може би малкото неудобство за прехвърлянето. Тук да го напишеме. Ctrl и T. Втори отсвер. И да го направим по-голям, за да е четлив. То помага след това и при ориентацията.
Аз ще се опитам да сложа едни орнаменти. Не обещавам, че ще стане нещо. Кой знае какво е, една обикновено морденче. Сега ще видя как ще е. Само на кавала ще го сложа. Хайде да се върнем да го чуем. Абе малко като ги пресича така тия морденти нещо не ми харесват, ама тай да видим с трилер как ще стане. Я да го чуем. Както казах в началото, тези орнаменти са условно описани. Много ги насища и са прекалено като... А и другото, което е при народната музика, тези орнаменти са на половин тон, докато тук ги прави на цял тон, което допълнително разваля. Я да чуем този тройния. Доста е насечен, защото темпото е бързо и в това бързо темпо няма как да се изпълни този тип орнамент, ако не е на музикален инструмент. Заставам ги без орнамент, като се сложи. Добре. Приемливо. Не е върха на сладоледа, ама приемливо. Аз не искам да правя някакви чудеса като аранжименти, защото първо, че не мога и второ, че самата програма не го позволява. Тук ще го направя същата ритмика, за да бъде интересно. Я да чуем тест как са го свирили. Тук има едно увисване на акорда.